Есенен панаир радва жителите и гостите на Велико Търново. Четиридневният празник, организиран в района на цирковата площадка до кръговото кръстовище Качица, посреща и специални гости. На сцената на панаира ще се изявят Анелия, Фики, Ива и Велислава Костадинови, а кулминацията ще е концертът на Камелия тази събота. Виенско колело, въртележки, стрелбища, съоръжения за виртуално шофиране, влакчета, блъскащи колички и батути са част от забавленията на панаира. Здравейте, аз съм Теодора. Добре. И какво предлагате на вашия щанд? Огромен, с много плюшени играчки. Точно така, това е Томбола, Томбола Лас Вегас. Абсолютно всичко, което виждате тук, се печели. Играта е много лесна. Теглят се билети, изтриват се с събраните точки от билетите си, избирате всички награди, които виждате. Страхотно. И какво можем да спечелим? От най-малката до най-голямата, така ли? Абсолютно, точно така. Най-големите двуметрови, триметрови играчки, истински детски мотори, колелета, всичко, което виждате тук е награда, всичко се печели и така. Няма излъгане, няма загубили, нали? Няма всеки такова. Ще се тръгне с награда. Точно така, няма билети без точки, без награда няма как да се тръгнете. Вече втори ден е панаира, минаха ли много хора? Какво ви се така, какво е впечатлението като цяло? Търновци предпочитат ли, идват ли? Да, главно клиентите са от Велико Търново, като аз много харесвам хората от Велико Търново, много са усмихнати, гостоприемни, много добри, много мили, тъй като имаме възможността да обикаляме цяла България. Велико Търновците са ми много на сърце, много мили, топли хора. И от малки до големи. Да. А вие откъде сте? От Варна. От Варна, супер. Благодаря. За най-малките са предвидени детски партита с мечета и други приказни герои. Входът е безплатен, мероприятието се организира от община Велико Търново в периода 16-19 октомври.